Брой 13 на църковен вестник вече излезе от печат и се разпространява по църковните магазини и храмовете на Българската православна църква. Две актуални събития са отразени в настоящия брой. 1000-годишнината на Българската Охридска архиепископия, която по решение на Светия Синод на Българската православна църква, нашата църква отбележи на 10 юни с тържествена света литургия в Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски. Обширен репортаж за тази служба, както и патриаршеското и синодално послание по този повод, ще откриете на страница 1 и на страница 3. Другото актуално събитие, което намери място на страниците на настоящия брой, е богослужебната прослава на свети Лука Симферополски, лечителя светец, който доби изключителна популярност през последните няколко години в нашата църква с пристигането на частицата от мощите на светеца в Пловдивската епархийска църква, дар от Руската православна църква. В настоящия брой отразяваме как е преминало честването на светеца, което отбелязваме на 11 юни в Пловдив, Варна, Ловеч и други епархии на Българската православна църква. В рубрика История сме подбрали една статия за скопски и пловдивски митрополит Максим. Виден църковен деятел и истински народен архипастир, статията отпечатана по повод 80 годишнината от блажената кончина на архиерея. Смърт за истината е озаглавена една статия, посветена на живота и подвига на светия новомъченик Александър Мюнхенски, основател на младежкото антихитлеристко движение Бялата роза, който приема мъченическа смърт в квартирата на гестапо в Мюнхен на 13 юли 1943 година. Канонизиран едва преди една година от Руската задгранична църква. На новомъченика е посветена първа, съответно четвърта и пета страница. Полето е допълнено от колонката на редактора, която тази седмица е посветена на темата «Къде се ражда истината?». На страница 6 под рубриката «Достойни архиерей на Българската православна църква» продължаваме да ви запознаваме с живота и делото на видните църковни дейци Натанаил Охридски и Пловдивски и на Великотърновски митрополит Софрони по повод 130 годишнината от рождението на архиерея. В настоящия брой 13 ще откриете под рубриката «Гласът на светите отци и мисли», подбрани специално за църковен вестник. Църковен вестник можете да си закупите от храмовете и църковните магазини на цена 70 стотинки. Вашите въпроси, статии и препоръки очакваме на изписания по-долу адрес.